Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост в студиото е Радосвет Радев в качеството си на председател на Българската стопанска камара. Познавате го добре, той е медиен човек, основател на Дарик Радио и така нататък. Днес обаче ще говорим за икономика в контекста на прогнозите, че света глобално ще навлезе в рецесия и може би се задава някаква евентуална криза. Здравейте и добре дошли в студиото. Добър вечер, здравейте. Благодаря, че сте тук. Удоволствие. Как ви звучат тези прогнози? Аз не знам доколко са мрачни те. Може би е част от някакъв съвсем естествен икономически цикъл. След дълги периоди на растеж да има и периоди на спад. Да. Естествено, че доста дълго мисля, че в икономическата история на човечеството не помни толкова дълъг, истина, убедителен период на постоянен растеж. Реално вече 10-та година се случва това нещо без никаква корекция. И от тази гледна точка бих казал, че това е една обективна предпоставка, ако не за криза, то поне за намаляване на темповете на растеж. Действително, това, което в момента се вижда от всички анализатори, е тази констатация, че темповете на растеж спадат, но растежа продължава да съществува. Така че от тази гледна точка, според мен е новината за смъртта на развиващата се в момента икономика е малко прибързана. Преувеличена е, да. Защото ваш колега, председател на друга силна работодателска организация в България, Васил Велев, Асоциация на индустриалния капитал, каза, че кризата вече е тук. Да. Господин Велев и го аргументира това нещо, като даде данни за износа, външната търговия на страната, производствената активност, които са спаднали в юли и в август месец. Аз трябва да кажа, че не бих фетишизирал чак толкова категорично обективните данни, по простата причина, че България има една, би казал, една европейска нормализация, защото ако видите пък данните в Италия, където през август месец никой не работи, там сигурно вече трябва да купаят гробовете на икономическите си субекти. Би казал, че това е по-скоро нещо, което се случва и в България. Голяма част от партньорите на българските предприятия също са в отпуска и наистина някой път е по-добре да хармонизираш времето за почивка и за работа с основните си пазари. Защото пък едновременно с това, макар и спаднали като обеми потоците от износ, прави впечатление, че падат и потоците от внос. Т.е. от тази гледна точка ние запазваме в търговския си баланс и ние относително добри съотношения, почти до неутрални. От тази гледна точка аз не смятам, че която идея от тези данни трябва да бъде истеризирана. Напротив, аз виждам достатъчно сериозните усилия на българския предприемач да работи по най-добрия начин. Все пак в България ръстовете са 2-3 пъти по-високи, отколкото за старите европейски икономики. Там, където се радват на растеж 1,2%, при нас виждате, че корекциите са нагоре. От 3,3 прогноза вече отиваме на 3,5. От тази гледна точка България има историческия шанс, че много неща все още не са направени в самата държава. И че ако загубиш, да кажем, един пазар, на негово място се появява като алтернатива друг, вътрешен и така нататък. И това, между другото, българските предприемачи го правят доста успешно. Като казвате, много неща все още не са направени и това е исторически момент, можете ли да конкретизирате, например, какво би могло да се направи? Кое не е направено? Къде не сме наваксали? О, Боже Господи! Безкрайно много са нещата. Ако почнете от главното, националната инфраструктура, достъпа, големия проблем, който се създава дори в една София днес, е разпокъсаността на местата за работа и на местата за живеене. Цялата тази комуникация между човешка, между мястото на работа и мястото на живот, заради това, че се обособиха, примерно, няколко бизнес ери, но там няма един дом, там няма един апартамент. И виждате, че сутрин едни хора препускат от
западния край на столицата, в източния, за да работят. Между другото, ето това е чудесно за бизнес модела на Софийското метро. Но това е също така и кошмара на всички вас, които работното ви място е тук, а трябва да минете примерно сутрин рано през задръсненото Цариградско шосе. И в това няма виновни. Това е част от големия проблем, който късно урбанизираните градове по световните стандарти имат навсякъде. Нали, в Китай се решиха с магистрали на 4-5 етаж. Нали, представете си, че това също трябва да се направи един ден. Ако допуснем все пак, че има нещо вярно в прогнозите за предстояща рецесия, какво би могъл да направи българския бизнес така, че да е по-подготвен, да не повторим грешките от 2008? Нищо няма безкрайно. И възхода, и растежа също има своя край. Растежа някой път здравословно е последван от мини-кризи, които на практика изчистват голяма част от икономическия терен и дават възможността за новия растеж. От тази гледна точка зрелостта, според мен, на български предприемач е, че не е забравил уроците на кризата, която беше през 2008 година, като искам дебело да подчертая, че тя не беше българска криза. Днес българската икономика е още по-интегрирана, още по-отворена и от тази гледна точка големи протуберанси в европейските икономики, като Германия, Италия, Франция, повече биха повлияли. Не знам дали ви направи впечатление в... защото то е куриозно, но в данните, които сега са много модерни и се бълват непрекъснато за Брекзит, най-незаседнатата икономика следствие на Брекзита, ако би бил той, било то споразумение или без такова, е българската икономика. Тя е на последно място, което ще понесе Бог знае какви драми. И с Великобритания имаме някъде около 1 000 000 000 евро с тук в момента. Да, но това е, дайте си сметка, че горе-долу от... За сравнение с Германия има 7,5-8, да, нещо такова, точно милиарда. Така, да. И аз общо взето от Обединеното кралство, освен ягуарите и шотландското уиска, още дето не се сещам какво толкова много внасяме. Но дам го като куриозен пример. Не смисля, че даже не е 1 000 000 000 под няколко стоти милиона са. Но както и де. От тази гледна точка една рецесионна така процедура в рамките на 18-24 месеца биха били нещо оздравяващо. Това, което не трябва да направи България, и то не толкова българския предприемач, а е менеджмента на държавата, т.е. изпълнителната власт, е да не създаде грешни, да не предприеме грешни ходове, които да станат прокризисни. Имам предвид много болезнения спомен за... Имаше в България, имаше един финансов министър, каза си Симеон Дянков, който тогава в ситуация на ликвидна криза у предприятията, той ги задълбочи още повече. Започва да задържа плащането на държавата към съответните нещо повече, бенефициенти. Нещо повече, ако си спомняте, точно така, гадостта беше в това, че той национализира 7% от продукта, който е произвел български предприемач през една изключително гадна схема за изплащане на задълженията на държавата чрез едни цесии и изконтиране на 7%. Реално тогава, мисля, че беше януари 10-та година, там е куриозно ниският приход от ДДС. Следствие на това, че един неграмотен човек, изключително неграмотен човек, си позволи да действа като слон стъкларски магазин. И на практика кризата може би щеше да има много по-малки ефекти, така руиниращи българската икономика, ако не беше направено това нещо. Тоест, от тази гледна точка аз по-скоро призовавам поведението на държавата да не бъде прокризисно, а да бъде антикризисно. Българският предприемач знае 2200 ще се оправи. Напоследък много върви с наприливи и отливи дебат, свързан с модела на българската икономика.
говорим непрекъснато как трябва да се преориентираме към производство с по-висока добавена стойност и прочее, но кое е онова нещо, което би донесло ръста според вас в икономиката по-интензивно? При положение, че имаме почти нулева безработица, може би някои даже смятат, че има елементи на прегряване в българската икономика. Какво би могло да се направи според вас? Това вече е казан. Българската икономика, за съжаление, има стария модел, стария дизайн на икономика от 20 век, която е подобрена или еволюирала по-скоро претенцията на пазарите за продуктите, които произвежда България. Но като концептуално изцяло изграждане на икономика 4.0 или на икономиката на 21 век, ние сме много-много зле. От гледна точка на коректността, може би трябва да отбележим, че там се случва нещо, но в областта на тази младежки ентусиазъм на българските стартъпи, които някои от тях наистина почват да показват доста сериозни заявки в конкуренция с техни партньори или с подобни индустрии в Европа. Но нищо останало не е такова. И в действителност ние може би ще станем много добри да дигитализираме старата икономика, но няма да направим автентична дигитална икономика, ако не се създадат някакви, би казал, нарочни стимули. Тоест да се направи изцяло новия дизайн на българската икономика. Това усилие не е по възможност единствено и само на бизнеса. Категорично. А какво може да направи държавата? Ами, примерно, могат да се сложат някакви ясни, отчетливи приоритети в това да България да стане домакин, да стане терен за развитието на нови технологии. Примерно, аз съм говорил, нали, с министър Горанов, който каза, това не е лоша идея. Тоест, бизнеси, които не съществуват в България, тоест, респективно, корпорациите не правят печалби от тях, респективно фиска не получава и една стотинка, е по-добре да обявим 5 години ваканция за тези инвеститори, които дойдат и го направят това нещо тук. Така и така не получаваме доход от тези инвестиции. Например, давам пример, да кажем, космическата индустрия или производството на сателити или наносателити, както са модели там, където в България има вече човешки ресурси. Има любопитни млади хора, които се избрали това поприще да бъдат предприемачи точно в тази трудна сфера. Но да използвам тази модерна дума, за да бъдат те успешни, тях им трябва екосистема, в която да се развият и центровете, и прецизното машиностроене, и прецизната металообработка, и правенето на специалните сплави, с които това се работи. И представете всичкото това нещо, изведнъж започва да работят доста в момента фрагментарно съществуващи субекти, но вече могат да бъдат обединени в едно. Това са институтите на БАН, това са някои от дори гимназии, които са с вече професионално обучени. И наистина в тази екосистема могат да се родят много добри неща. Тук става въпрос единствено българската държава да каже, окей, аз ще бъда любезен домакин. Защото едно от нещата, което мен лично ми притеснява, че България губи в конкуренцията с съседни страни или страни, които преди 30 години са били от нашата черга, привлекателността за инвестиране, за развитие на новите технологии. Вижте, че се работят тук общо взето неща, които са необходими на западната икономика, но тук просто идват да ги правят, защото е по-евтин труда. Ние в продължение на години, точно това щях да кажа, се рекламираме като икономика с много ниска цена на труда, което беше грешка според мен. Абсолютно споделям тази оценка. Това е един от най-гадните бумеранзи, който се върна и ни удари всичките по главите. И сега на фона на тази демографска криза, която и поради ниската цена на труда е подклаждана. Какво можем да направим, за да обърнем тая тенденция? Или, не знам, много хора, предприемачи и хора, които занимават с развитие на човешките ресурси, говорят за внос на работници от чужбина. Видях, че вие в Стопанската камара сте реализирали такъв проект с внос
на работници от Виетнам за едно шуменско предприятие. Точно. Разкажете така малко повече. Историята е кратката и версия е преди година член на Стопанска камера в Шумен, конфекционно предприятие, което работи, слава Богу, за световни брандове, нали, така, най-високото ниво. Каза нещо, което беше много запомнящо се за мен, че на него му трябва да увеличи само с една трета броя на заетите в предприятието и би удвоил капацитета на производството си. И че в действителност тавана на неговия растеж в момента е лимитиран от броя на наетите. Реално всичко това, което има във всяко едно такова предприятие и в Сингапур, и в Япония, и в Германия, то го има и тук, като производствени мощности, машини, роботи, складово стопанство и така нататък. Но човешката ръка я няма. И тъй като конкурентността на продукта идва от цената на изработката, естествено, той има шансове да бъде успешен на пазарите, заради това, че дава по-добра цена от конкурентите си в тази област. След една година успешно приветствахме ми преди две седмици първите половин дозина виетнамски работници. В октомври ще дойдат два пъти повече. И така, бавно и полека почваме да решаваме конкретен проблем на конкретен член на камерата. Искам да ви кажа, че това решение в конкретния случай е перфектно. Първо за това, защото това е труд, който не налага вербална комуникация, давайки си сметка за езиковите различия. Да ви кажа нещо, което много силно ме впечатли, че България има и история с наемането на виетнамски работници и всички, може би, в детството си спомнят най-смешните и вицове дори имаше за български език на виетнамците, но трябва да ви кажа, че сега в 21 век този проблем е преодолян, защото там менеджера, който работеше с тях, казва на Google преводача добър ден и той го чете на чист виетнамски работника и той не се чувства така социално изолиран. Да, рибката бананка от... Да. И стопаджи е факт. Точно така, точно така. И от тази гледна точка тези неща вече, технологиите като че ли упростяват комуникацията, правят по-лесни нещата, но истината е тази. България, ако има криза, която наистина е очертаваща се, тя е съвсем ясно на хоризонта, това е кризата за работещи хора. Прогнозите са до 2030 година 470 000 души да излезнат от пазара на труда. Това е нещо, което трябва да стряска общо взето българските управленци да не могат да заспят спокойно, ако не се предприемат съвсем ясни и конкретни мерки. Кажете ми нещо. Вие сте свидетел на целия преход последните 30 години в много интересно качество и като медиен човек, и като предприемач. Ние сякаш позагубихме малко хоризонт национален, имам предвид, визия за развитие. Какво би могло да изиграе тази роля? Може ли членството в еврозоната, например, да бъде една такава национална цел? Аз понеже вярвам, че целите са нещо много по-възвишено, отколкото условията за реализирането им, специално членството в еврозоната го смятам за по-скоро условие, в което ще се чувства по-комфортно българската икономика. И трябва да ви кажа, че дали малко по-бързо или дали малко по-бавно, то така или иначе неминуемо ще се случи. Не мога да повярвам, че целта в влизането в еврозоната е такава изключително важна всенародна цел, която какво правим на следващия ден, след като сме влезнали? Като сме постигнали целта. Нали? За мен членството в еврозоната, замяната на българския лев с еврото, би имал дълбок смисъл, ако стане средство за постигане на високата цел. И тогава то би работило. Сама по себе си замяната на валутите, какво правят онези икономики, които много дано са членове на еврозоната, извинявайте, на Гърция. На практика най-кошмарната и криза се случи като член на еврозоната. Най-кошмарната.
по време на драхмата не е имало такава трагедия. Каквото беше това, от което в момента виждам, че бавно и полека те започват мъчително да излизат. България трябва да поработи върху създаването на наистина една прекрасна територия за правене на бизнес. Трябва да стане привлекателна за всевъзможни предприемачи навсякъде от света. И тук вече трябва да се анализират кои са аргументите за да бъда тук да правя бизнес в България, а не да кажем в Швейцария или в Ливан. И от тази гледна точка излизат на мода страните с съхранена природа, с съхранена храна, с автентични вкусови качества, защото дигиталният човек, както ги наричат дигиталните номади, могат да работят дори от една поляна, стига да има добро покритие мрежата, и да са загубили усещането, което е световна тенденция, да загубиш усещането, че работиш в офиса, не работиш в естествената си среда. Защото независимо от синдикатите, които много скачат за извънредния труд, предприемачите не работят 8 часа. Предприемачите нямат 5-дневна работна седмица. Предприемачите работят 7 дни в седмицата. И някой път по 12 и по 13 часа. Защо към днешна дата смятате, че България не е привлекателна толкова за чужди инвестиции? Защото виждате, че те отиват на друго място. Пример ще ви кажа, което се случи пред очите ни тази година. Първоначално най-агресивната редакция на наредба Н18, която е известна като наредбата за касовите апарати, една част от хората събрахме в камерата да артикулираме онези полезни и смислени редакции на нормата, тъй, защото ние да я изпълняваме и да стане достъпно и изпълняемо за българския бизнес. Някои хора не бяха толкова, как да кажа, конформистки настроени. Много по-радикално отидоха и си регистрираха същите предприятия в Естония, в Румъния и така нататък. Куриозното е, че те ще оперират на географската територия на България, но паричните потоци ще отидат в естонски и румънски банки. Тоест, ние не сме конкурентно способна дестинация, за да привлечем модерния бизнес. Защото ако ние бяхме такава, естонските и румънските дигитални предприятия ще се регистрират в София. Но такова нещо прави в момента една Сърбия. Не искам да говоря за Volkswagen и Турция. Ако България беше създала тази привилегирована, би казал, добронамерена, гостолюбива среда за предприемачите и за инвеститорите, не ние щяхме да се молим на Volkswagen да дойде. 5-6 инвеститора в автомобилната индустрия щяха да се молят за достъп, както в момента се случва в Словакия. Словакия вече изчерпва капацитета си за нови фабрики за автомобили. Там е ясно, че не могат повече да допуснат нито една повече, защото стигнат вече до канибализъм, почват да си крадат работниците от Hyundai, да отиват в Peugeot и в Citroën, в Volkswagen и така нататък, в Opel. Реално, ако ние бяхме създали тези прекрасни условия, на нашия вход ще да бъде опашката. А в момента ние се молим. Благодаря много за вашия анализ. За мен беше удоволствие. Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камара, гост в студиото на Светът е бизнес. Дано сме ви били интересни. Това беше всичко от мен за тази вечер. Останете с програмата на Bloomberg TV България.